Здравейте и добре дошли в канала на The Forex Academy. В днешното видео ще разгледаме много важна концепция, която често е пренебрегвана и неразбрана, но същевременно е една от най-важните аспекти на Форекс търговията – валутната корелация. Всеки Форекс търговец трябва да разбере валутните корелации, защото те могат да направят или провалят вашата търговска стратегия. Ако сте нов тук, не забравяйте да натиснете бутона за абониране и да включите известията, ако искате да получавате известия за следващите видеа на тема Форекс. На първо място, какво всъщност представлява валутната корелация? С прости думи, това е мярка за това как двойки валути се движат в съотношение една с друга. Корелациите обикновено се изразяват като стойности между ион и плюс 1. Положителна корелация от плюс 1 означава, че две валутни двойки ще се движат в същата посока 100% от времето, докато отрицателна корелация от минус 1, например, означава, че ще се движат в противоположни посоки 100% от времето. Корелация от 0 означава, че няма никаква зависимост между двойките. Сега може би се чудите, защо това е важно. Като търговец, ако държите позиции в двойки, които са силно корелирани, е от изключително значение да разберете, че на практика правите един и същ залог многократно, което означава, че това може неочаквано да увеличи вашето пазарно излагане на риск. Например, ако търгувате с евро-долар и паунд-долар едновременно, може да държите позиции в двете валути, без да осъзнавате, че те обикновено се движат заедно с силна корелация. Една новина, която е положителна за щатския долар, може да повлияе и на двете позиции по сходен начин, което да увеличи вашите потенциални печалби или загуби. И загубите са тази част от уравнението, за която трябва да се внимава най-много. Нека разгледаме това по-отблизо. Техните стойности са по скала от минус 100 до плюс 100, като минус 100 означава, че две валутни двойки се движат в противоположни посоки 100% от времето. А плюс 100 означава, че две валутни двойки се движат в същата посока 100% от времето. Това може да се види на дневна база като част от ежедневните промени. Ако разгледаме по-подробно, евро-долар и австралийски долар имат 81% положителна корелация с зелен фон, което означава, че е положителна. Възможно е да си мислите, че диверсифицирате, като разпределяте своята експозиция между евро-долар и австралийски долар. Две различни валутни двойки. Но в действителност, на практика удвоявате залога на едно и също пазарно настроение. Нека сега преминем към един от най-добрите методи за използване на валутната корелация и как аз го прилагам всеки ден в моята търговия на Форекс пазарите. Когато правите своя watchlist в началото на седмицата с валутните двойки, с които евентуално ще сключите сделка през седмицата, корелацията е от изключително значение. Да кажем, че във вашия watchlist попадне двойката евро срещу долар за покупки и двойката долар срещу йена за покупки. В първия случай при двойката евро срещу долар, ние залагаме на това доларът да понижи цената си, за да може самата двойка да покачи своята. Ако не схванахте това, може да се върнете на последното видео в канала, където разясняваме всичко за валутните двойки. Във втория случай, при долар срещу йена, ние залагаме доларът да се покачи, за да може цената на цялата двойка да се покачи също. В крайна сметка, ние правим два различни залога, което означава, че ако едната сделка се изпълни, то другата ще изгуби. В такива случаи избирам само един сценарий и го правя, като разгледам коя от двете двойки има повече изпълнени критерии. И също сравнявам корелацията с други двойки, които съдържат долар. Например, бих погледнал паунд срещу долар и австралийски долар срещу долар. Ако те също ми показват, че по-вероятният сценарий е доларът да поевтинее, тогава ще избера да търгувам евро срещу долар вместо долар срещу йена. Валутните корелации са мощен инструмент, който може значително да подобри вашата Форекс стратегия, ако ги използвате правилно. Разбирането и прилагането им във вашата търговия може да ви помогне да управлявате по-добре риска, да избегнете ненужни загуби и да вземате по-информирани решения. Не забравяйте, че Форекс търговията не е само за намиране на възможности, но и за управление на експозицията и минимизиране на рисковете. Ако искате да задълбочите знанията си по темата, не пропускайте да се абонирате за The Forex Academy TV и да следите за следващите ни видеа. Благодаря, че гледахте и успех в търговията